3 причини да предпочетеш спокойната любов. Първо, тя носи сигурност, не безпокойство и не те кара да гадаеш дали ти си човекът. На някои хора това им е достатъчно. Второ, спокойната любов ти дава да израстваш, дава ти пространство да дишаш, да се отваряш. Не е ли велико това? Бурята често поглъща. Трето, тя е като сезоните. Променя се, но остава. И има ритъм, доверие и тиха радост. Стихията, тя е впечатляваща, разтърсваща и кратка. Сигурност, пространство, дълготрайност. Това са 3 думи на спокойната любов. 3 причини да избереш стихията, след която не остава нищо. Първо, да живееш до край. Да усещаш всяко докосване, всяка дума, всяка болка като пламък. Второ, да се природиш. Да минеш през бурята и да оцелееш. Стихията разрушава, но след нея вече не си същия. Раждаш се отново. 3. Стихията оставя дълбока бръзда в сърцето ти. Като буря, като огън. По-добре да изгориш, отколкото да не гориш изобщо. Да усещаш всеки пламък и ще знаеш, че си жив. Добре де, каква любов избираш ти? Спокойна, като люлка над кристално езеро, или буря, която разрушава всичко след себе си? Напиши тук, долу в коментарите.